Хари Кришна, продължаваме с четенето на Шри Упадеша Мрита, коментарите на Ачарите, Бхактивината Кура от Бхакти Лока. Стигнахме до Лауля, силното желание, купнеж или алчност. Значението на думата Лауля е непостоянство, алчност и желание. Непостоянството е два вида. Непостоянство на ума и непостоянство на интелигентността. Чита или ума има склонността да следва потиците на сетивата. Когато умът следва потиците на сетивата и е вглъбен в определен обект, тогава започва да се развива привързаност или отблъскване, омраза. Затова непостоянството на ума е два вида. Непостоянство поради привързаност и непостоянство поради омраза. За да се регулира лауля под формата на непостоянство на ума, човек трябва да приеме подслон в богинята Бхакти Деви. Наставлението на Бхакти Деви е следното. Когато причината на непостоянството на ума е сетивното наслаждение и това непостоянство е главна пречка в практиката на преданно служене, тогава всички сетивни дейности трябва да бъдат свързани с служенето на Бога. И привързаността към сетивното наслаждение трябва да се трансформира към привързаност към Бога, в привързаност към Бога. Тогава умът се установява в преданото служение, като приеме подслон при тази привързаност. Сред обектите на сетивата, отблъскването трябва да бъде приложено към тези, които не са благоприятни за преданото служение. И привързаността трябва да се приложи към тези, които са благоприятни за преданото служение. Значи, отново обобщаваме. Лауля означава непостоянство, два вида. На ума и на интелигентността. На ума се дължи на привличане или отблъскване. Стандартната тегност на ума. Харесвам и не ми харесвам. Харесваш ми и не ми харесваш. Смен си, не си смен. Не и на интелигентността има също това вида непостоянство. Едното е светско, другото е духовно. Едното е фалшивото его, другото е егото на душата. Сега ще научим за това. Когато живото същество... интелигентността е това, което прави разграничение между добрите и лошите склонности на ума. Интелигентността е два вида. Установена или фиксирана или разклонена. Има един вид фиксирана интелигентност и има безброй много видове разклонена интелигентност. Сега трябва да разберем, че има два вида друг тип интелигентност. Склонността да се прави разграничение между доброто и лошото под диктата на ума се нарича светска интелигентност. А интелигентността, която разграничава между доброто и лошото под диктата на душата, се нарича духовна интелигентност. Интелигентността, която интелигентността изкривено приема материализма само когато е под контрола на фалшивото его. А когато е под контрола на истинското его, под формата на идентичност като слуга на Кришна, тогава интелигентността е винаги естествено чиста. Когато живото същество осъзнае себе си като чиста духовна частица, тогава неговото духовно его под формата на самоидентичност като слуга на Кришна естествено се събужда. По това време интелигентността в нейната чиста форма отхвърля материализма
и приема духовното. По това време живото същество няма желание, освен желанието да служи на Кришна, и то отхвърля материалните желания като незначителни. В тази позиция живото същество е известно като стита прагья, трансцендентално установено, или стита дхи, с устойчив ум. Упълномощено от духовната енергия, интелигентността става тогава устойчива и овладява ума и сърцето, като ги регулира. Тогава умът под насоките на интелигентността овладява сетивата, като ги регулира, и благоприятното настроение за предано служене се проявява в сетивните обекти индриясия артхе. Това се нарича индрия ниграха, или контролиране на сетивата в предано служене. Считайки всичко това, практикуващият предан трябва да изостави лауля под формата на неустойчивост и да постигне твърда интелигентност, неустановена интелигентност в преданото служене. Така, тук се казаха много съществени неща и затова ще се върна малко, преди да продължим към следващата част от значението на лауля, точността. Значи с непостоянството на ума е общо взето ясно. Когато умът скача, и това е природата му на ума да избира. Избира на базата, нали, дали има привличане или отблъскване към съответните обекти и субекти. И това е единия вид непостоянство. И също така умът е склонен да следва диктата на сетивата. Сетивото казва: искам да ям. И умът: давай. Обаче, нали, може да нямаме глад, може да нямаме нужда, или да нямаме нужда от толкова, но сетивото изисква, настоява и умът се подчинява. И това е също, нали, вид непостоянство. И тук в случай умът трябва да бъде установен в предното служение, като приеме подслон в привързаността. Защото ума работи така. То е, както каза Бориджан Прабу, a simple entity, просто същество. В смисъл, просто машинка е. Нали, избира. Да, не, да, не. И тя работи на базата на софтуера, който ние сме си го написали в предишните животи. И този софтуер е запълнен с самскари и васани. Това са впечатления и такива латентни желания, които постоянно изникват от склада на това драйва, умствения драйв, Google Drive на ума. И там се съхраняват всички тези впечатления и желания. И те се проявяват, когато дори подходящи условия. Особено когато ситуацията е благоприятна за това, и точно тогава излиза определена самскара и ние сме привлечени. По късмет, че са си изтегли днес. Излиза късмета, да. Когато видим, да речем, обект, който много добре пасва на желанията ни и на нашите гуни. И веднага казваш трак, и тая самскара, която, нали, е свързана с такъв тип привличане, се задейства и ние развиваме привързаност. Attachment, привързаност. Искаме се наслаждаваме този обект. И тогава умът става непостоянен. И това е главна пречка, нали, за практиката на предното служене, защото не може да бъде установен върху служенето на Кришна. Ами скача. Скача на различните обекти, към които е привлечен. И решението е тогава сетивните дейности трябва да бъдат заети в служене на Бога, за да може да се събуди привързаност към това служене, и тогава тая привързаност към сетивното наслаждение ще се трансформира в привързаност към Бога. Как става това? Да бъдат, нали, думата тук е dovetailed, Прабхупада е използвал, това е също термин от такъв технически термин е
използва се точно примерно за заглобка на дърво, когато се прави, това е свързване. И има твърда връзка, нали? Тоест трябва да се използват сетивните дейности и сетивата да бъдат ангажирани в служение на Бога. Тоест трябва да правим нещо практическо. Технически, с сетивата. Малко технически, нали, трябва да се опитваме да... Да, просто dovetailing, нали, да ги използваме, да ги включим, да ги синхронизираме, да ги напаснем. Също това значи. Напасване. Да, да. Това е практически означава. Ако правим използвам. Това в един момент, то и ако го правим правилно, то някак да не се пробуди. Бе, дори да се пробуди вътре, поне това ще искаш да правиш постоянно. Да. Нали, замесваш... Език. Езика иска да се наслаждава. Окей. Okay. Насочило. Нали? Насочило към да се наслаждава на Кришна Прасада. Като помни Кришна, като го прави като служене. Да. Това е следващото ниво. Ограничението. Но първо трябва да го научим да приема само Прасада. Това е много важно. И се оказва, че не е лесно. Защото той е непостоянен. Айде сега. Само пък Прасад. Някой път и ще ти хапне нещо. Така. Да. И ако го научим, не само Прасад, това е свързване, dovetailing. И когато го използваме езика за това, трябва да говори. Okay? Говори за неща, свързани с Кришна. За Кришна. Повтаря имената на Кришна. И така. И използваме си, че сетивата за слушане, очите искаме да гледаме хубави неща и така нататък, и да миришим хубави неща. Okay. Свържи ги с Кришна. Слушай за Кришна, мириши цветята, които са предложени на Кришна или инсенса и така нататък. И тогава, свързвайки ги с служението на Бога, се развива привързаност към това. Тя привързаност, тогава умът се установява поради нея. Защото приема подслон към тая привързаност. Ума трябва да се привържи. Той трябва да приеме подслон. Няма как. Сега е приел подслон, принали старите ни привързаности. Сега ние трябва да ги заменим с нови. И за това говорят и всички съвремени коучес, менторс и каквито са там някакви self-help, гурута, нали, които... И те говорят, трябва, за да постигнеш успех или промяна, трансформация, трябва да си изградиш нови навици. И това е едно от основните неща. Как става това? Да замениш старите самскари с нови. Стара 4 часа. Това е, да, но за тяхната самскара, нали, новата, вместо да е някаква тамастична, иска да я трансформира в сатвична. Днеска случайно чух някакъв просто едно видео, което гледах за някакъв въпрос и след това то автоматично почна, защото правих нещо и то взе да се върти. Някакъв коуч беше това. Откъде се появи и взе да чете своята мисия, за пример, своята визия. И това беше 5 минути изрежда как се вижда, но... Още беше всичко, което е свързано с дарма, арта и кама. Мокша няма идея толкова на Запад, но беше, нали, мултимилионер, който има два мултимилионер, скъпи по няколко милиона къщи на различни континенти, който прекарва по 3 месеца със семейството си на почивка, където и да реши. Нали, това е визията. Обаче в един момент и Бога се появи. И аз имам пълна вяра в моя създател и имам дълбока връзка. И после пак милионите и това, как аз съм... И си казваме, къде е тая дълбока връзка, да, като всичко, за което става дума, е само материално удобство и комфорт. И няма и никаква идея за практическо свързване на това с Бога. Как ще усъществи тая връзка? Но поне обаче има идея. Има някаква благочестивост, поне се признава това, нали? И като има някаква интелигентност поне и с укрити, човека разбира, че и това идва всичко благодарение на някаква висша сила, на висше разрешение. И признава поне, това е някаква стъпка. Не? Арта, арти, Кришна казват. Те, които искат богатство, се обръщат към мене. И той ги приема за благочестиви. И
в някакъв момент, нали, ще напреднат постепенно, постепенно. Но ако цялото ни желание, внимание, и това определено е такава целенасочена интелигентност, защото само за едно става дума. Милионите и резултата от тях. И разбира се, милионите са нещо, което осигуряват така, съществуването на пълна свобода и избор, каквото си поискаш. Здравето беше много важно също. Ще бъда в пълен в енергия до 100 години. И естествено ще имам романс с най-прекрасната жена. И той романс няма да угасне. Той просто ще продължи цял живот. Нали? Това всъщност всичко като желание е една... И той отговори да може да се прояви. Да. Нали, това е секрет. И всъщност той казва, че се е появил. Явно вече го говори, защото той казва, не знам от кога това не погледнах, но ако ми видите видеото преди еди колко си години, там 2012-та, тези неща ги казвам и сега съм доказателството за това нещо. И всички тези желания, те са всъщност легитимни в този смисъл, че легитимни имам предвид, че са проекция на истинските желания на душата. Тя иска да е свободна, иска да се наслаждава, иска да има вечен романс, иска да има дълбоки взаимоотношения, иска да е в добро здраве, смисъл да няма болести и да няма проблеми. Иска да има духовно тяло и unlimited, нали, безгранични условия, нали, за щастие. Обаче просто приема подслон в материята. И тогава се развива привързаност към тези неща. И колкото повече се привърза човек, не че милиони са проблеми да имаш хубави взаимоотношения или материални, нали, неща, но ако се привържим и Бога наистина е в центъра и не използваме практически сетивата си ежедневно, а т.е. остане само някаква идея, че Създателя ми е дал всичко, аз имам дълбока връзка на теория. Дълбоката връзка означава ежедневно трябва да свързваме сетивата си и да ги даваме на Бога, да ги предлагам, да ги ангажираме по някакъв начин. Тогава тая привързаност се трансформира. И ума, естествено, че това са новите самскари. Ума ще го търси. Ума ще му харесва, той е нов формат. Няма като опита, нали, нещо, което е му напомня за стар вкус, да си кай, ще иска да опитва нещата, нали, които са по, нали, са трансцендентални, които Кришна опитва, ще опитва, ще мирише този аромат, нали, така нататък. Няма да е нещо, което е аромат от тамо гуна, развалено на алкохол. И така, днеска опитахме новия вид веджук. И това беше вече върха на постижението. Просто толкова близо беше, че направо ми се повдигна чак. Сега, как е възможно 35 години да се помни този вкус в такива детайли? Просто, но така ми напомня, че се каза, вау! Окей, okay. Няма да разберат имаме хората. Имаме доста до тези неща, но просто да се наслаждаваме. Обаче, като се разви нов вкус и човек забравя нова привързаност и ума приема естествен подслон в тая нова привързаност. И, окей, какво правим с другата склонност на ума да отхвърля? И да има, не, да има, той не е непривързаност, ами е точно вършен, омраза, нали? Не харесва това, не харесва това. Еми тя трябва да се приложи към точно нехаресването на нещата, които не са благоприятни. Това не е благоприятно, знаеш го. Ума може да иска, не, това няма да го харесва, не го харесва. Не те харесва. На конкретните обекти, нали, които може да привлича по някакъв начин в нищите гони. Както Вешешка провокаваше, и умът може да ни каже, сега искам това и това ще направи. И тръгва и ти, не, друго ще направя. Затова и се изисква някаква сила, обаче може да се прави на малки стъпки, нали, да свикне. И така се приучава и развива друга привързаност. Това бяха двете неща. Нали, за да ангажираме практически сетивата, за да се сменят самскарите, да се заместят с парамдриштва, с виждане и опит, преживяване на по-висшето, по-висшия вкус. И да се приемат нещата, които са благоприятни и да се изтваря избора, а да се прави отхвърлянето и омразата към нещата, които не са. И сега за интелигентността това е нещо много важно.
нали, което се каза, че едната е основана на фалшиво его, едната на истинско его, на духовно его. И на фалшивото его, тогава тя приема диктата на ума, пък който приема диктата, нали, на сетивата. И как може да се разреши това? Трябва да имаме устойчива интелигентност. Стите прагия. Прагия е интелигентност или такова духовно разбиране. Или стита ди. И Кришна доста подробно говори в Бхагавад Гита. Признаците на този, който е стита ди. Устойчива интелигентност има. И може да си направим такъв списък, да си го сложим, нали, като визия. Какви искаме да бъдем. И да го има това и това. Може да ги направим тези неща като карти, да ги отпечатваме за закачане на стената или по някакъв начин да ти напомня. Това правят хората. Закачат си своята визия. Да, и ние трябва да има визия. Искам да бъда такъв след толкова време, толкова години. После да може да кажем да се изправим. Ето, това исках преди 5 години или 10 години. И сега съм доказателство, че е възможно това. Що той казаше, аз съм доказателство, че това работи. Аз съм доказателство. А не след много години да пак... То така трябва да е. Добре, ето аз съм доказател, се поре, че едно нещо работи, да не от тези всички, но да си ги сложим и да медитираме. Защото когато го напишеш и го сложиш и го гледаш и мислиш за тези качества и купнееш, нали, за тях, това е вече другата част на привързване на желанието. 5 години даш клик ап клоз. Смирение. Задача да се овладее и после клоус. Затворена е тази задача. Приключили сме, нали? Окей. Самскарата е тотално. Абе, по принцип, нали, с това не трябва да оставим безсрочно. Да не си играем с Майя, защото натиснеш и клоус и Майя О. Я да видим. И показва жокера. Новия кликап. Може за по-груби неща. Да, да. Е, за някои неща трябва да сме определено устойчиви. Да. Но когато го имаме това и като визия, тогава се фиксираме еднопосочно. Това е тази стидади или екеха. Екеха, коронана, нали, Кришна казва на Арджуна, бъди екеха, и този термин също го използвам многократно в Бхагавад Гита. Екеха означава еднопосочна мисъл. И това също го използват тези съвремени. Всякакви, в които те учат на нещо. Нали. Ако искаш да постигнеш успех, нали, визуално го правят с, нали, това си ти, нали, и имаш много проекти, и те с много стрелки. Много, много разнопосочни желания и проекти, обаче кога насочиш към едно нещо, нали, ние може да правим много служения за Бога, но една цел. Сутринта, както четахме в Бхагаватам, пред деня трябва да има тая решителност като друга. Друга означава всъщност твърд, решителен. Че в този живот finish the business. Приключи с материалното съществуване. Това да е решителността. Резултата вече зависи от Кришна. И тогава тая интелигентност, нали, става, се изостря и постепенно, нали, придобива сила и става, когато колкото повече се фокусира като лазер, нали, толкова по-силна става. Но основата на това, кое е? Ето тук беше най-важното. Едната интелигентност е базирана на фалшивото его, а другата на истинското. И виждаме, че успешните материалисти постигат устойчивост, преборват неустойчивостта на интелигентността и разклонението, когато се фиксират върху една цел. Обаче, понеже тя е материална, отново накрая стават излъгани. И откъде идва това, че се фиксират върху материална цел? От погрешната идентичност. Това е ключа, всъщност, много важно нещо, за да може да стане изобщо всичко възможно, нали, в духовния напредък. Това е от първостепенно значение. Нашето самосъзнание, как се идентифицираме, кое е нашето его, нали, всъщност, кой съм аз. И това е, нали, въпрос на отново ежедневно упражнение. Не само сетивата трябва да ги упражняваме ежедневно, ума също да прави подходящи избор. Значи сетивата, като правят подходящи, нали, бъдат заети с подходящите дейности, свързани с Кришна,
така стават устойчиви. Ума, с неговия постоянен избор, привлечен съм, не съм привлечен, трябва да го оправим пак във връзка с Кришна, отхвърляме неблагоприятното, приемаме благоприятното, а егото също трябва да бъде тренирано и култивирано. Не може да кажем, аз някога казах, нали, че се отдавам и съм слуга. Прие го това. Аз съм Нитя Кришна Дас. Обаче всъщност, дали така действаме в ежедневното си, дали действаме с това самосъзнание, или то остава като някаква далечна концепция, такава една вече доста избледняла и забравена. И да се сетим от време на време, дали обаче. Тоест, желанията, мислите, действията, волята, те трябва да извират от това истинско его, от тая самоидентичност, нали, че аз съм Нитя Кришна Дас. И тогава ще бъдем упълномощени от духовната енергия. И интелигентността ни ще стане устойчива и ще може лесно да насочи ума да прави правилния избор, пък от своя страна той ще регулира сетивата. Помпаме духовния фитнес. Ами няма как иначе. Няма как иначе да придобием това духовно его, ако не сме в такава среда, в такава атмосфера, в тази такава вибрация. Трябва да слушаме и да мислим за това. Трябва да залепим доста плакатчета. Да. Мотивиращи, напомнящи, да. Които да ни фиксират съзнанието и да ни напомнят. И също така да го включим като практика. Устойчива практика. Както, нали, практиката е слушане, мантруване, помнене и ванданам. Молитва или обръщане, комуникация, нали, с върховния, това трябва да се прави редовно, както трябва да се правят и всички други. Но, и затова, примерно, има разлика, ако просто направиш механично втората част, киртана, нали, от мантруването, от процеса, нали, на бхакти, втория главен процес, или дори и първия, и слушането. Може да е механично, слушаш нещо, мислиш за друго, окей, приключих с това. Продължавам или с мантруването. Ако го няма това настроение на отново, кой съм аз, защо го правя, за кого го правя това, за чие удоволствие, първо това, концентрацията ще дори после. След като имаме тази вътрешно самосъзнание, вътрешна идентичност, аз съм или кой си във връзка с върховния и го правя това, да посвещаваме на него. Тоест всичко ние, което правим, трябва да го свързваме така с Бога и да го посвещаваме на него, но особено тези дейности, нали, които му ги предлагаме като служене. И тогава вече ефектът е съвсем различен и концентрацията е и така. Тоест, преди да започнем да мантруваме, ние трябва да бъдем в определено настроение, което идва или чрез слушане, или чрез повтаряне на нещо, което сме чули, някаква определена молитва. И затова и много предани това правят. Преди да почнат да мантруват, имат избрани, подбрани стихове, които им насочват сърцето, всъщност. Насочват им точно тая самоидентичност. Аз го правя за удоволствие на Кришна, защото това е моята същност. И тогава, нали, ефектът е различен. Самата практика е различна. И тогава идва бхакти. Нали, така започна. Че за да успеем да преодолеем това непостоянство на ума и интелигентността, трябва да приемем подслон при Бхакти Деви. И тя се проявява, когато ние имаме това самоусещане и мислим така по този начин, имаме този светоглед и действаме така. Тоест, това ни е истинското духовно его. Това е нашата идентичност. Има един стих в Чайтанья Чаритамрита. Чайтанья Радаса Муи, Чайтанья Радаса. Аз съм слуга на Чайтанья, аз съм слуга на Чайтанья, аз съм слуга на Чайтанья. Някои предани това редовно, регулярно го повтаря този стих. За да ни
За да ни трансформира фалшивото его. Защото иначе се събуждаме и от сутринта, нали, някой друго нещо не си повтаря. Старата съм скара, старите отпечатъци. Аз съм Еди, кой си, аз съм мъж, жена, това на толкова години, това правят, това ми е професията, и това са ми желанията, това ми е... И почваме да мислим за плановете си, за всичко. И това са, нали, материалните обословености. И свикваме да живеем с тази обословеност. Като го нападна от духчето, че от тук. Той казва, ей, слушай, аз съм слуга на Бог, че е таре. Ами ако е получил отговор, и аз също. За какво мисли, че съм тук? Където е тук? Самия Чайтани. Защо мислиш, че съм тук? И идвам при тебе, а не при някой друг. Хайде да мантруваме, да. В колежа имаше един кандидат студент, който дойде и ще за започва годината, но дойде 2-3 седмици преди да започне октомври месец. И обаче там в замъка в Радедеш, в кулата, на следващия ден само каза, че бил атакуван. Сериозно, някой го бучкал по стомаха, същество някакво. И аз и ме пита какво да прави. И аз... се сетих, което Бактвиновата кора казал, че ти багава там. Имал един, който... някой беше в едно дърво и нещо правил, някакви борази. И той казал, отидете и четете багава там. И така, разреши ли проблема? И че ти багава там. И той, нали, нещо. Какво е правил, не знам, но на други ден идва и вика, какво са там помогнали. И той, направо, още по-зле беше. И аз викам... И значи този дух трябва да е някой, който харесва багава там. Не се притесняя толкова. Обаче не му беше смешно на него. Но следващия ден изчезна. Просто не се обади дори. Събра си неща. Беше се оплашил малко. Много младо момче. С някои са чувствителни. Усеща такива работи. Добре, че не усещам. Не са на тези чувствителните. Но ако има устойчива тая идентичност, нали, кой съм аз, дори някой да идва и слушай, аз съм... Знаеш ли кой съм аз? Да. Аз съм слуга. Знаеш ли кой съм? Аз съм слуга. Съм слуга, ама на кого? И това е тая малка гордост, която може да изпитва някой. Се гордея заради господаря, не заради себе си. Така, значи свършихме с лауля като непостоянство. Сега лауля като алчност. Друго значение думата лауля е алчност. Ако алчността е насочена към други обекти, тогава как може да се приложи във връзка с Кришна? Алчността трябва да бъде внимателно ангажирана в служене на Кришна. Когато развием алчността за служене на Кришна, служенето на вайшнавите, служенето на и повтарянето на святото име, тогава няма да имаме алчност за по-нищи неща. Човек, който стане алчен, виждайки служенето на враджавасите към Кришна, на вечните му предружители във Вриндавана, е много щастлив или голям късметлия. Той, който, виждайки как те му служат, разви същото силно желание, защото това е техният най-отличителен симптом. Непреодолимо желание да удовлетворят Кришна. И как може да ги видим? В телевизора? На сърцето. Трябва да слушаме. Трябва да слушаме как те служат, живеят. Трябва да слушаме Бхагаватам. Описанията на техните дейности, настроения и така нататък. Думи, в които изразяват любовта си към Бога. И слушайки отново и отново, се привличаме. И развиваме такова желание. То може да е малко в началото и в един момент става все по-голямо. И по-голямо. И когато бхакти да се появи в сърцето, става много голямо. Става като вълна, която залива всичко. И става неудържимо.
това е тая очност, която Рупа Госвами каза, че трябва на всяка цена да се здобием с нея. Ако чуем, че някъде се продава на пазара, трябва да я купим на всяка цена, тая очност. Ако чуем, че някой има, трябва да го молим и да я молим за това. Да я вземем назаем, да я откраднем, по някакъв начин да намерим тая алчност. За алчността, която имат вечните предружители на Кришна, да му служат. Гери показа така алчност, че обра цялата вода от Абишек. Да. Материалната алчност изчезва в пропорционалност на развитието на алчността за рагатмика служение. Рагатмика е служението на трансценденталните предани на Бога. Ако човек има алчност за вкусни храни, напитки, спане, пушене, пиене на вино, тогава предността му намалява. Алчност за вино, богатство и жени е най, тази алчност е най-противоположна на принципите на предността. Тези, които желаят да постигнат чисто предано служение, трябва внимателно да изоставят такива неща. Независимо дали за благоприятни или греховни неща, алчността за всичко, което не е свързано с Кришна, е най-неприемлива и нищожна. Обикновено се говори за алчност към жени, или обратно това алчност към мъже. Нали, вчера го обяснихме това, че става дума за обекта на твоята експлоатация, на някой, който искаш да използваш за себе си. Това е значението на стри. Ние превеждаме тази дума като жена, но всъщност това значение е обекта, който ти искаш да използваш. Тоест всички в този смисъл сме жени, независимо от формата ни, органите ни. И всеки в това настроение, което иска да използва другите. Но обикновено означава това за противоположния пол, нали, когато просто няма никаква духовна основа на взаимоотношенията, има единствено материално, това прилича на алчност да експлоатираш някой друг от противоположния пол, защото това е най-силната връзка. Защото знаем, ние живеем от Кришна и нещата се гледат от тая гледна точка на мъжката енергия. Сега, но всъщност това е единствената мъжка енергия. Не от абсолютна гледна точка. Алчността само във връзка с Кришна е причината на всичко благоприятно. Лауля означава желание. Третото значение. Друго значение на лауля е желание. Желанията са два вида. Те, които правят конспект, да приготвят схемата. И когато се прави такова резюме или обобщение, е добре да са, също да има графично изображение, защото много по-добре се запомня от той, който го прави, от другите. Има много изследвания в тая връзка. На всяко ниво, да. Когато има визуално. Вербалното става визуално. Да, случая... Да можем да направим театър за Кришна. Желанията са два вида. Колко бяха неустойчивостта, колко вида беше? Да. На интелигентността и на ума. А интелигентността, колко имаше? Два. А ума? Два. Окей. И сега. Два вида имаме желание. Желание за материално наслаждение, желание за освобождение. Докато човек не изостави тези два типа желания, човек не може да практикува предно служение. Които как са наречени в Чайтанья Чаритамрита? Да, букти и мукти. Двете вещици. Да, вещици. Нещо от тая вечер ново ни е на духови вещици. Значи, не ги привикваме. Шива Рупа Госвами е написал в Бхакти Расамрита Синду букти мукти сприха яват пишачи. Пишачи значи вещица. Хриди вартате тават бхакти сука сиатра катхам абюдайо бхавет. Материалното желание да се наслаждаваш в този свят и желанието да се освободиш от този свят са считани за две вещици. И те преследват човека като духове. Веднага, що...
Това ще има кертан после. Да. Веднага, щом тези вещици останат или се настанят в сърцето, как човек може да изпитва трансцендентално блаженство? Имаш, нали, две баба Яги. Баби Яги в сърцето ти, как ще изпиташ трансцендентално блаженство? Да. Веднага, щом тези две вещици се настанят в сърцето и останат там, няма възможност човек да изпитва трансцендентално блаженство на предното слушане. Има два вида материално наслаждение. Окей, това е втората част. Значи материално наслаждение и другото. То е също. Привличане към света и отблъскване. Омраза. Мраза го този свят. Мраза всички. Мраза всичко. Само страдание има тук. Искам да се спася. Това е желанието за освобождение. Пак е егоистично и пак е вид, нали, някакво, може се кае, материалистично, макар че не е насочено към използване материята, а сега към омраза на материята. И сега има два вида материално наслаждение. Едното е светско, от този свят, и едното е от висшия свят. Райско. Небесно, райско. Богатството, децата, жените, но противоположния пол, всички материални придобивки, властта, победата, хубавата храна, хубавия сън, общуването с други за сетилно наслаждение, добро раждане, добро потекло и други удоволствия, всички това са наслаждения от този свят. А отиването на рая и пиенето на нектара, амритата и всичките сетивни удоволствия там, свободата от старост и са тези наслаждения от небесните наслаждения. Когато сърцето е изпълнено с желание за наслаждение, човек не може безкорисно да служи на Кришна. Няма как. Затова, докато желанието за наслаждение не е напълно изкоренено от сърцето, прогресът в преданото служене ще бъде забавен. Или по-скоро възпрепятстван. В тази връзка трябва да кажем едно нещо. Ако всички тези материални наслаждения са благоприятни за преданото служене, тогава семените могат да ги приемат без грях. В този случай всички тези наслаждения не са наречени наслаждения, но по-скоро са предназначени за прогреса в духовния живот на предания. Окей. Значи, не е въпроса дали ще си привлечен сляпо за тебе си или пък ще ги мразиш нещата. Не, те не са наши, за да ги искаме само за нас или да ги мразим. Те са на Кришна и ако ги използваме, ако са благоприятни за служенето на Кришна, тези материални наслаждения, които не са греховни, всъщност са причина за прогрес. Значи наслаждението само по себе си не е проблем. Не е проблем. Просто то трябва да е благоприятно за преданото служение. И давахме пример за това особено. С прасадам, с използването на сетивата за неща, които са предложени на Кришна. И за прасадам и ние си спомняме за тях, докато се наслажда. Всъщност това, което правим е, че трансформираме същия вкус, същите желания и ги удохотворяваме. Защото в духовния свят не е скучно, не е пусто, не е еднообразно или без наслаждение. Просто всички там са потънали в едно безвремие и пустота или там някакво блаженство такова. Слял си се със светлината и просто светиш. Не, там има безкрайно наслаждение. Но това наслаждение не е от категорията на това, което изпитваме тук. Там наслаждението е просто... Прабхупад използва една дума за това, английска, която така трудно може да се преведе. Той на английски, като ги питам какво точно означава. Там няма и не браете си.
Също така, как се произнася различните англичани, американци по-различни. И не браете се ли, и не бриете се. Там има сетивно наслаждение. Или Прабхупад също казва. Там е трансценденталната поход съществува там. Има и сексуално наслаждение. Обаче няма и набриете се. Няма го това, което е замърсяващи елемент. Небритис буквално означава опиянение. Няма го егоистичното опиянение, но по-скоро означава замърсяване и недостатъци. Просто или друго, което казват ачарите, нали, разликата между небето и земята. Не могат да се сравнят, просто различни са. Желязото и златото. Пак са метал, нали, не са точно сравненията. Но няма как да го разберем какво е качеството на това друго наслаждение и щастие, докато не изчистим другото, нали, това материалното. Имаме ли привързаност към егоистично материално наслаждение на материалните сетива, няма как да разберем какво е другото. И затова и ако слушаме, нали, за тези забавления и наслаждения в духовните взаимоотношения, ние ще ги просто проекцията в ума ще бъде това, което е според нашия опит и преживяване. И ще ги интерпретираме и разбираме по този начин. Затова някои неща ние просто не можем да ги разберем и да ги възприемем такива, каквито са, докато не ни се пречисти анартите да изчезнат, не ни се пречисти съзнанието и не изпитаме истинското с духовните сетива, истинското духовно наслаждение. И тогава разберем, о, окей. Само прилича, само е някакво подобие. Просто формата е така, обаче е абсолютно различно. Същността е напълно различна. Но няма как да се обясни, докато не се преживее. И затова, нали, се съветват, нали, начинаещите предани да не се опитват на сила да разберат какво точно означава това висше наслаждение. То се проявява в сърцето. Кришна го дава и се вижда. То е чисто. Нали, това означава без и не браните се. Чисто е. Пюр. И затова е Прабхупад казва. В духовния свят има само чисто щастие и блаженство. И само с това, това са всички дейности, изпълнени с такова щастие. Желанието за освобождение трябва да бъде отхвърлено. Има пет вида освобождение. Салокия, да се живее на една и съща планета с Бога. Саршти, да имаш същите богатства. Самипия, да бъдеш личен придружител. Сарупия, да имаш същите телесни черти и форма, като на Бога. И Саюджа, единство. Саюджа, освобождението във формата на сливане с Бога, е отхвърлено от практикуващия предно служене. Въпреки че Салокия, Саршти, Самипия и Сарупия са лишени от желание за наслаждение, егоистично наслаждение, въпреки това те са нежелани. Тоест, да имаш такова желание за освобождение, за някои от... Нали, онова е омразно, той всъщност казва. Отпълно отхвърлено са юджи. Да станеш едно и да изгубиш индивидуалността си, нали, това изобщо не се дискутира. Другите четири са приемливи и въпреки, че те са лишени от материалното желание за наслаждение, те не са също желание от чистия предан. Веднага щом живото същество се освободи от материалното замърсяване по силата на предността, веднага постига освобождение. Това освобождение обаче не е основният или главният плод на бхакти. Чистата любов към Кришна се постига от освободените души и това е истинският главен основен плод на садана бхакти. Заключение. Смисълът е, че освобождението за един предан под формата на свобода от обвързаност се постига лесно по волята на Кришна. Ето защо човек не трябва да замърсява усилията си за предано служене с материални желания.
впечатление, коментари, въпроси. Чакаме си разна работа. Чакаме схема. Цели. Целите на Бхакти. Целите на Бхакти и визията. Визията на чистата преданост. Както Бхакти да назвърцва така, да би му му. Ежедневно, да. Това е идеалният вариант. Да. Бим. Това също може да бъде нарисувано. Една метла. И то не е самообичуване, защото самообичуването е пак съотъждествящи с тялото си. Ами ума трябва да е отделно, нали? Ума е някак само ума. Персонифициран. Трябва да го персонифицираш някой много така интересна фигура. Да не е като череп. Защо не? И метлата отгоре. И му разбиваш череп. И му разбираш. Всъщност, да, не. Сметлата е една така аналогия, нали, че редовно трябва да бъде ступван, за да си знае място. Другата е, както цитирах Бурджан Проучи, е проста машинка. Тоест, лесно, както детето е, много просто му работи ума. И може да предвидиш, тоест, ако му кажеш прости неща и проста задачка и го насочиш, виждаш вниманието му как върви. Нали. И му даш простички неща и говориш и го убеждаваш така внимателно. Ръчички. Да, това също е начин, нали, да. Да бъде... Го стресираш, нали? Да бъде, да, обучен. За въпрос на обучение, в крайна сметка. Без много стрес. Да, много работа има. Първо, като се започне с другата картина, която вече има, на Тайната вечеря с 12-те олицетворения на враговете, които също ни дебнат наоколо, материалните желания, ума. Но затова ги има тези писания, които са, ачарите са ни оставили, за да ни дадат всякаква помощ, всякакъв начин, нали, да всички инструменти, за да се справим, нали, по пътя на напредъка. И тук пак, нещо днеска на тая вълна, пак ми идва от тези коучи си всякакви. Just do it! Как беше една от книгата на един от най-известните, Майшешка Уругу, цитира. Добрех как се каже, но той едно от основните му неща е, за да постигнеш цели, трябва да ги напишеш, трябва да ги имаш целите, ясни. Да, и да са реалистични и на стъпки, на малки стъпки, които да не... Да, и тогава стават. И обаче трябва да ги приложиш, трябва да ги направиш, не само да имаш идеи и цели. И едната му книга се казва Shut up and just do it. Нали? Това е точно за ума, нали? Имаш ги целите, имаш визията си, за това са качествата. А толкова списъци може да се изварят от багавдгита, като качества. И поведение, и знания, което трябва да се разви. Слагаш си ги и конкретните стъпки обаче. Окей, днес ще направя това, за да бъда такъв и така, и така, и така. Както всички материалисти се надъхват и ние може това да го правим. И приложението и shut up and just do it. Ума му кажеш. Млък. И действай. Nike, just do it. Да. Правим ли го? С схемите. Трябва го направим. Трябва да се направим. Това ми е отново давна идея. Те са много. В Бхагавадгита доста списъч се извадим. После имаме отчитане, Чартамрита, качествата на преданите. После много други. Цялата стена мога да се стържа. Трябва една... Включиш по една карикатура. Трябва една огромна стена да я изпълниш само с тези качества духовници. Представяш ли си какво ще? Това е голяма трябва да бъде. Да. Трансценденталната стена. Ако избарим от всички свещени писания, да. Ще осигурим стена. Това
ще е интересен проект. Нали, защото те... Един по един. За Нобелова награда. Гинес. Ако стане САЩ, отделяш толкова време. Стане Япония, отделяш толкова време. Окей, сега като свършим, ще направим сделка. Имам предложение. Окей. Шила Прабхупадки. Следващия път, да знаете, че ще говорим за защо тези шест проблема не тормозят. Според Шила Вишванача Кравати. 2020 Ки Джай.